Здравейте! От 2002 година Центърът за изпитване и европейска сертификация в Стара Загора развива успешно дейност в полза на производителите за повишаване на тяхната конкурентоспособност. Мой събеседник в бизнес линия е инженер Благовест Шинева. Тя е управител и основател на Центъра за изпитване и европейска сертификация. Освен това, тя е член на управителния съвет на Българския институт за стандартизация, председател на форума на нотифицираните органи в България, член на Националния съвет по метрология и член на управителния съвет на Търговско-промишлената палата в Стара Загора. Здравейте, госпожо Шинева. Здравейте. Вашата компания работи по оперативна програма Иновации и конкурентоспособност. Как помагате на българските производители, така че те да кандидатстват за европейско финансиране? Нашата дейност е много функционална и ние в сферата на услугите ние сме един чудесен изпълнител и предпочитан изпълнител от икономическите оператори, които с голям интерес очакват грантовите схеми по оперативна програма конкурентоспособност. В момента е отворена само за иновации. Там ние, като нотифициран орган по 5 директиви с изпитвателни лаборатории, на всеки един иновативен продукт, който трябва да бъде пуснат на пазара, след като той бъде признат като иновативен продукт, трябва да бъде изпитан, сертифициран, тестван, така че ние имаме такива правомощия, такива нотификации, за това много от бенефициентите търсят нашата дейност. Очакват се още две оперативни програми да се отворят в сферата на енергийната ефективност. Има за малки и средни предприятия и за големите предприятия, които пак тази година ги очакваме да бъдат отворени тези програми. Там нашето направление, което е доста с голям опит за отделна енергийна ефективност, обследваме и сертифицираме предприятия и промишлени системи и сгради. Така че там също очаквам да има голям интерес. Ние сме с един сериозен референтен лист, едни от първия орган в тази дейност в направление енергийна ефективност, където сме признати, лицензирани от Агенцията за устойчиво енергийно развитие и така. Очаква се още една програма, която също икономическите оператори, българските, проявяват интерес и трябва да ги следят осторожно, защото има известно забавяне, което също ние се притесняваме. Притесняват се и кандидатите, които трябва да напишат проекти. Това е развитие на управленски капацитет на малки и средни предприятия. Там очакваме около май да бъде отворена, така са поне прогнозите. Там нашия център е акредитиран орган за сертификация на системи за управление. Ще има по 3 стандарта. Това са ISO 9001, OXAS 14000. Интересен е и стандарта за системи за управление на енергията, така наречения стандарт ISO 50001. Там също работим и ще предоставяме сертификация по този грант. Също очакваме да има грант в тази оперативна схема за така наречената маркировка, популярно знаят икономическите оператори или производителите, вносителите от трети страни. Там също предлагаме изпитване изпитване на машини, електрически съоръжения и устройства, изпитване на строителни продукти, уникална лаборатория имам, която също е призната за изпитване на реакция за огън и класификация на реакция на огън за строителни продукти. Важна характеристика. Така че сме отворени, да. В този ред на мисли, аз точно това искам да ви попитам, тази продуктова сертификация и маркировката, какви са стъпките, така че българските производители да я получат? Важни. Мога да ги определя като 6 съществени стъпки. И много се радвам, че вече ние 15 години работиме, до година ще направим 15 години, работиме в тази сфера. Все повече и повече български производители осъзнават колко е важно да изпълнат всички изисквания, които са така наречените съществени, задължителни изисквания, да окажем съвсем за оценяване на съответствие или за удостоверяване на съответствие, които са в аспект безопасност. Какво трябва? Най-напред икономическия оператор или производител, или вносител, или дистрибутор по линията на доставката на техническата стока или на техническия продукт, той трябва да знае своите задължения. Има европейски регламент, където всичко е написано. Така наречения регламент 765. Там се казва и решение 768, европейско решение. Производителят
задължително след като произвежда и иска да пуска и да предоставя на пазара на европейската общност, да не забравяме, че България сме в Европейската, непрекъснато напомням на нашите клиенти, защото те казват, ама ние сме в България, нали така, може ли да прескочим нещо? Не можем. А какво трябва да направят? Най-напред един производител трябва да разбере на етап проектиране първо какви директиви, защото не винаги една директива е достатъчно да изпълни изискванията. Примерно на една машина трябва да отговори на 3 директиви. На кои директиви той трябва да изпълни съществените изисквания, на кои директиви, които са транспонирани в нашето законодателство като наредби, когато се работи в Европа, се говори за директиви. След това той на етап проектиране трябва да направи техническо досие. Това техническо досие трябва да предвиди всички така наречени опасности по ред на всичките директиви. След това на етап производство също трябва да изпълни изискване. Трябва да се обърне, в зависимост от самата процедура за оценяване на съответствие към нотифициран орган, какъвто сме ние, или към лаборатория, или сам да изпълни съществените изисквания, ако има такъв ресурс, разбира се. И чак тогава, след като направи досие на техническа документация, всичко е написано в стандартите. Затова без стандарти не можем. Затова има Български институт за стандартизация. И затова много, чрез вашето предаване ми се иска да апелирам към всички производители, към всички икономически оператори, да се обръщат, когато имат нужда, към Български институт, това е националният орган за стандартизация, да се закупуват стандартите, защото и да ги изпълняват, разбира се, след като ги закупят, защото най-краткият и най-евтиният път да изпълниш изискванията и да предоставиш, да си конкурентоспособен, това е изпълнение на изискването, който е написан в стандартите, в европейските, които са български. Добре, трябва ли допълнително, вие говорите за европейски директиви, да се поправя нещо в нашето законодателство? Благодаря ви за този въпрос. Някъде около 30 нотифицирана органа, български, сме притеснени. Защото между 10 и 12 директиви, които са обновени, имат нова ревизия, трябва да влезат, да се приемат нови законодателни, подзаконодателни разпоредби. Срока е 19 април и няколко остават някъде юни да се приема. Трябва да има нова законодателна инициатива. Тази законодателна инициатива се бави в България. Защо? Защото ще има един луфт, един такъв период, в който българските органи, които трябва да минат през ренотификация, които са нотифицирани за тези директиви, те са 30 на брой, изведнъж ще излезат от официалния бюлетин на Европейската комисия НАНДО. А това е в ущърб на икономическите производители, българските производители. Така че ние апелираме към законотворците много бързо да се реши този въпрос и аз в качеството си на председател на нотифицираните органи, тук много близко до края на другата седмица предизвикаме едно събиране на работна среща с представители на Министерството на икономиката, даже сега пред вас го обявявам, още не сме пуснали официалното писмо, представители на Държавната агенция по метрология и технически надзор, метрологичен технически надзор, с всички нотифицирани органи, да видим кога и как ще изпълним тези изисквания. Всичко това го правиме заради това за нашите производители, българските производители, а не само български са клиентите на нотифицираните органи. Аз разбирам, че нямам никакво време, защото 19 април е съвсем близо. Първо, а след това ние трябва да има ренотификация. Да. Нали? Два месеца нашите документи са в Европейската комисия. Нали? Така че няма време. Да не се получи един вакуум, така че български нотифициращи органи да не могат да извършват своята дейност. Да, за съжаление от това се опасяваме. И така, чрез вашия ефир, надявам се, че ще достигне до който трябва, до Министерството на икономиката. Добре, това беше важно да се отбележи. Благодаря ви, че го споделихте с нас. Ще следим какво ще се случи, защото може да проистече голяма вреда от това. Да, вие споменахте, че вашата фирма работи в областта на енергийната ефективност. Да. Тази дейност е национален приоритет от последната година и половина. Увеличава ли се търсенето за обследване за енергийна ефективност? Трябва да ви кажа, че увеличава се, разбира се, особено сега, когато се очакват да влезат европейските, да се отвори тази грантова схема, защото за да кандидатстваш, да обновиш оборудването си с енергийно ефективно оборудване, да замениш една линия или някаква станция или нещо, което да повиши енергийната ефективност на самото предприятие, най-напред трябва да има енергийно обследване. Да има и то енергийно обследване от фирми, които са
лицензирани. Списъкът е в Агенцията за регионално на АОР, Агенцията за енергийна ефективност. Апелирам пак към всички. Много са фирмите, които имат разрешение от АОР. Нека да избират добрите, нека да внимават, защото обикновено така, поне аз, ние имаме много клиенти, референтният ни лист е дълъг. Някога има разочарование от наши конкуренти, че не се прави като хората. Това енергийно изследване. В България нелоялната конкуренция е факт. Пък и не само, навсякъде. Всичко е в ръцете на самите производители. Да не мислят, че това е проформа. Да не мислят, че това е един документ, един енергиен доклад, който може би само трябва да представят някъде по оперативната програма. Не е така. Не е така. Той служи, той носи принадена стойност. Това говоря за промишлените предприятия, говоря за сградите, които в момента знаете, че енергийно обследване тече по програмата, националната програма за саниране. Там също трябва управителите или ръководителите, там етажната собственост да бъде осторожна, общините също да бъдат осторожни, да не се прави проформа. Апелирам за качество, защото това е нашата политика и ние предлагаме качество на услугите по качество. Много апелирам и много ми се иска да се говори за това. И в края на нашия разговор, при наличие на толкова дейности, за които вие споменахте, 9 направления. Предвиждате ли разширяване на компаниите? Да. Сега много скоро защитихме 5-та директива, освен че изпитвахме продукти в електромагнитна съвместимост, строителни продукти, оценяваме 5 директиви. Всичко е написано в нашия сайт. Защитихме нотифициран орган, станахме за електромагнитна съвместимост. Другата дейност, която е доста известна в Европа, в европейския пазар, това е така наречената жилищна инспекция. Защо се ориентирам към нея? Какво значи това? Когато вие решите да си купите една къща на морето и Агенцията за недвижими имоти ви намери къщата, която искате да си купи, някой като независим орган трябва да оцени дали е санирана сградата, дали има мухъл или влажност, нали, имаме орган за контрол от вида А, имаме инспекция, можем да направим, дали е изолирана, дали инсталацията отговаря на изискванията, дали с термовизия може да се видят течовете за топлина и т.н. Това е една интересна дейност. Даже понеже ние сме иноватори, което не струва чак толкова. Имаме ресурс, имаме хора, имаме специалисти, имаме акредитации, така че това предстои да обявиме тази дейност пак в полза на икономическите оператори. И това може би в сектор инспекция, защото там какво се занимаваме? С технически надзор на съоръжения с повишена опасност, с фактори работна среда, нали, което е много важно, с енергийни обследвания, енергийни одити и сега жилищна инспекция. Това е така новата ни дейност, която ще разшириме. Пък мислиме и за други, но това може би ще е повод на за следващия разговор. Да. Желая ви успех, инженер Шинева, във вашата дейност. Виждам, че вече 15 години се държите стабилно на българския пазар. И не само на български. И не само на български, разбира се. Това е европейския пазар, не е само извън България, той е и тук. Благодаря ви за участието. Още един път ви желая успех. Така завършва и днешната бизнес линия. Сега останете с програмата на Телевизия Европа.